Щастлива съм, че имах възможността да прекарам 3 дена заедно с програмата Practitioner Course на Noble Manhattan. Това, което изживях, е нещо, което искам да изживявам всеки ден. Да се срещам с хора, които искат да променят не само себе си към по-добро, но да дават най-доброто от себе си всеки ден и да променят другите към по-щастлив, по-изпълващ живот. Утре искам също да съм тук. Всеки искаше да ми даде и ми даваше кратичко, ценно нещо, което аз ще взема със себе си и ме окуражи изключително да продължа в пътя, в който избрах да вървя преди няколко месеца, пътя на коучинга.